Кой държи ръката ти в бурята? Едно погрешно решение може да те отведе в капана на врага. Когато преминаваме през най-тъмните и болезнени моменти в живота си, духовният свят става по-реален от всякога. И Бог е там. И дяволът също е там. И въпросът е, на кого ще протегнеш ръка? В такива мигове човек става отворен. Духът, душата и дори тялото му са уязвими. Именно тогава решението ти има вечни последствия. Ако извикаш: Господи, помогни ми, Бог е на един дъх разстояние. Но ако в същия момент кажеш: Бог не ме обича, тогава и врагът е на вратата. Затова, когато си наранен, когато си загубен, не бягай от Бога, а към Него. Защото страданието е кръстопът. И в този момент ти решаваш, ще избереш ли пътя на светлината. Болката не е пречка, а врата. И ако минеш през нея с вяра, ще откриеш Бога по-дълбоко, отколкото мнозина го познават за цял живот. Това е възможност за дълбока, лична, силна връзка със Създателя. Молитвата са най-прекият път към Божието сърце. Но запомни, когато страдаш, и дяволът ще се приближи. Той ще те направи уязвим, ще те обвини, ще те накара да се съмняваш. Но Бог е поблизо от всякога и чака само едно – да го извикаш. И ако го направиш, ще видиш как от най-тъмният ти ден се ражда най-славният сезон в живота ти. Дните, в които си най-слаб, могат да те направят най-помазан, ако обърнеш лицето си към Господа. Ако днешното видео ви е било полезно, моля, харесайте го и оставете коментар. Амин. Споделете това видео, за да окуражите онези, които се нуждаят от Божията помощ. Амин.